Намираме се до Бяла Слатина в стопанството на братя Виелишки. Откриваме нашата първа масова демонстрация, представяща най-новата генерация, революционно новият зърно комбайн CR11 на New Holland, който повдига драстично летвата в производителността и ефективността и ниските загуби при жътва. Зад мен е CR11, който е изцяло нова генерация машина, която няма нищо общо с предишните. Това не е просто апгрейд, а изцяло редизайната, изцяло нова концепция, която осигурява огромен скок в производителността, като в същото време гарантира почти нулеви загуби на практика и минимален разход на гориво. Това е една машина, която ще революционизира прибирането на земеделската продукция и ще осигури на големите стопанства една изключително висока рентабилност. Машината е за първи път на полето, за първи път ще влезе в работа и днес тук заедно с много гости ще имаме възможност да наблюдаваме тази върхова производителност и работата на тази машина ще може да се види в действие на практика от земеделците от региона. Специално за премиерата на тази уникална машина на българския пазар, New Holland осигуриха специализирания камион за такива събития, който те имат и използват в цяла Европа. Той осигурява изключителен комфорт на нашите гости и дава възможност за едно комфортно събитие и презентиране на машината. Това поле попада в землището на село Соколаре, близкото село на юг от нас. Полето е 1060 декара, оставили сме 300 декара, за да можем да видим какво ще ни покаже новия комбайн New Holland CR11. Интерагри я познаваме от доста време. Партнираме си, работиме с тях. Иновациите ни така заинтересуваха и просто за това решихме да направим тази демонстрация и стиснахме ръцете да бъде при нас. Предполагам, ще бъдем приятно изненадани от машината. Комбайнът е доста мащабен, като производство, като технология. Той е за по-големи стопанства, според мен. Това е една изцяло нова концепция на New Holland. Тук имаме надграждане вече на производителността от 150 тона на час. В тази машина са използвани над 90% различни компоненти в сравнение с досега познатите ви машини от старата серия CR. В този комбайн вече имаме подобрение в диаметъра и дължината на роторите. Машината може да поеме по-голямо количество маса и да върше значително с по-бързи темпове и да обработва повече маса. Тук вече вие разполагате с една очистваща площ 30% по-голяма, отколкото това, което беше известно до момента. Когато оператора седне в комбайна, той има възможност да избира 3 стратегии по време на жътва. Тоест, той може да избере работа на пълен капацитет на машината, може да избере стратегия максимално високо качество на зърното в бункера или минимални загуби. Когато оператора зададе една от тези стратегии, машината си прави автоматични настройки, започва да работи и прави апдейт на всеки 20 секунди, като дава възможност да се избират между 280 милиона възможни конфигурации. Имаме първата в света сензорна технология. Представлява 2 сензора, които са разположени в краищата на сетата. По този начин те взимат посредством сензори за налягане, те мерят натоварването на сетата в реално време и посредством системата за допълнително странично движение на сетата, посредством този механизъм, материала, който постъпва на сетата, бива разпределен върху тяхната цяла площ от 8,76 квадрата, което гарантира, че машината върви на максимален капацитет през цялото време и няма празни цикли по време на движение, като всичко това всъщност води до повишения капацитет на машината, който имаме вече от над 150 тона на час. Можем реално да оженим, да поемем повече продукция с по-малко минаване в полето. Казвам се Диан Шилев, сервизен специалист съм за област Велико Търново и съм първият човек, който сяда за България да оперира тази машина. Тази комбайна е най-голямата в този клас на New Holland, с 770 конски сили, минимизирани верижни задвижвания, ремъчни задвижвания, всичкото е на хидравлика, карданни връзки,
което подпомага за разтоварването на двигателя. С по-малко конски сили стигаме максимална производителност на машината. Тази кабина е ултракап с висока панорамна видимост. Не е необходимо да правите някакви излишни движения в кабината, да видите този голям хедер. Също така, оперирането на тази машина е изцяло удобно. С една ръка управляваш всичките функции на машината. Също така има автоматични настройки. Ежедневното обслужване на машината е много лесно. Отнема не повече от 40 минути. Проверка на масла, гресиране, обдухване. Така е конструирана, че не съдържа толкова много растителни остатъци по нея. Колко декара могат да се женат на ден с този комбайн? На тестови настройки при нас в България достигнахме до 100 декара на час. При разход на гориво около литър на декар. Много повече екстрим. Всеки модел на Люполът е с повече. Комфортно ли беше возенето? Комфортно, кабината просто не е трудно. А какво ви мотивира да дойдете на демонстрацията? Това, че съм карал почти 15 години Люполът. Интерагри извървяват един много дълъг път по своето усъвършенстване като консултанти на нашите земеделски производители и в действителност аз виждам много ползи в това. Исках да видя колегите в действие и съм щастлив да чуя тяхната презентация, тяхното представяне на самия комбайн, така че съм впечатлен. Те споменаха много неща, свързани с ползите за земеделските производители. Неща не само като производителност, но и свързани с преките спестявания, които се извършват с тази високопроизводителна машина. С Интерагри работим от 2017 година и периодично изпълняваме програми в зависимост от преките нужди и конкретния сезон. Най-често в областта на резервните части и също така и в областта на продажбите на машини и инвентар. В България след продажбеното обслужване може да се подобрява. Колегите от Интерагри са може би в топ 3 и демонстрират наистина професионален подход и постоянно желание за усъвършенстване и повишаване на показателите. Интерагри. Успяваме заедно!